Горещо лято, уважаеми зрители, ще стане още по-горещо след малко с оркестър Орфей. До мен е Георги Янев. Здравейте, добре дошли. Добре заварили. Благодарим. Ние също. Може ли да се каже, че Раковски е града на оркестър Орфей? Доста често гостувате. Не само града на оркестър Орфей, града на народната музика, според мен. Тук в региона, нашия регион, Пловдивския регион, това е града, който има най-много музиканти, най-много танцори, най-много любители на народната музика, най-много хора, които са свързани с фолклора. А какво е за вас лятото? Както всяка година, така и тази. Различно ли е от предишните? Различното е, че ходим на различни места и свирим на различни хора, но еднаквото е това, че хората ни чакат с голямо нетърпение, където и да свирим, много добре се получава, чакат нас нетърпение, както казах, и минават много хубави тържествата. Какво ново в професионален план? Нови песни, клипове? Ние постоянно вадим, то трябва да се следи. Последните нови? Последните нови бяха от март месец, там март и април. Ги пуснахме и сега чак за есенната програма съвсем нови работи правим и ще издаваме нов диск. Така, нова певица също? Да, имаме. Анастасия Баткова се казва. Нещо друго. Доволни ли сте? Да. Тя е много доволна от вас. Да, разбира се. Така, какво ще чуем тази вечер? Много песни, много хора. Зависи от хората. Добре. Какво ще кажете за Йосиф Янев? Той е наш фен. Така, носи вашата фамилия. Какво да кажа друго? Той е целият татуиран. Само като го види човек и с нашите имена, с оркестъра и т.н. Още с пристигането ви всички ви наобикалят. Много ви обичат тук хората. Как се издържа на тази любов? Без нея не може. Някой път не ви ли идват повече? Не. Това да. Всъщност не ви ли кара така да сте малко по... смисъл такъв, като има човек много фенове, нали, не повдига ли гордостта? Не, винаги сме на земята, не. Кое ви държи на земята? Това, любовта на хората на държи на земята. Ние се намираме точно пред самите хора. Наистина. Пожелания завършваме с него. Пожелавам на всички да бъдат живи и здрави и да изкарваме много години заедно. Така да бъдем вечно на... Да бъдем много години заедно. Това е. Дай Боже, наистина. Страхотен беше концерта миналата година през лятото. Благодарим за това. Тая година нямаше, нали? Няма. Но ще има. Ще има. До година ще направим. Добре. Благодаря ви. Всичко хубаво. Мерси.